Здравейте и добре дошли отново в нашия YouTube канал на PeikaBG и Жените.bg. Ние сме Ади и Мишето. И Мише днес... Днес ще си говорим с една много готина гостенка. Не, аз мисля, си говорим тук за пътувания, за така висок стандарт, ама нашата гостенка иска да влезаме в добра форма. Ами явно ще ни се наложи и ще се превърнем така в едни доста добре изглеждащи мадами. Да, добре. Ами сега ти тикове и трипсове как да бъдем Rich Bitch и това поза ли, скандала продава ли. Ще си говорим с нашата прекрасна гостенка Ванеса. Привет! Здравейте, много ми е приятно. Благодаря за поканата. Радвам се, че съм тук с вас. И ние ти благодарим, че си тук и нямаме търпение да започнем. Кинаш мя така в социалните мрежи, като цяло под името Rich Bitch, така инфлуенсърското ти име. Как реши да започнеш така да такива видеа да снимаш в TikTok? Ами започнах този профил съвсем случайно. Всъщност аз вече имах... доста последователи в Instagram, хората ме познаваха оттам, но в TikTok нямах абсолютно никакво присъствие. Да. Един ден просто реших да започна и TikTok акаунт, като идеята ми беше да споделям мини-влогове. Да. Там нещо подобно на това, което правя в Instagram и сега в YouTube, но в по-кратък вариант. Да. Но всъщност тогава бях в Лондон, отидох за дипломирането ми. И бях под карантина 10 дни, беше ми много скучно и реших, че ще започна да качвам такива видеа. Получих един коментар, който гласеше Rich Bitch. И оттам... Добре дошло! Да, че може да започна да правя такива видеа, които всъщност да иронизират инфлуенсърките, да. И всъщност тези, които показват пред света, че живота им е перфектен, че имат много пари, че разполагат с най-новите дрехи, да. Возят се в най-скъпите коли и така нататък, и оттам тръгна всичко. А как реагира аудиторията всъщност? Те разбраха ли първоначално каква е основната идея или им трябваше малко време да свикнат с това? Ами, честно казано, половината от тях разбираха иронията и много се забавляваха на това. Другата половина не я разбираха и до ден днешен е така. Всъщност след като дадох няколко интервюта, вече хората разбраха, че това е просто един образ, да. Но разбира се, все още има хора, които не са чували за мен, излизам им в Рюпейче и си мислят, че съм сериозна за тези видеа. А как се справяш с хейта? Винаги така, като видим хубаво усмихнато, готино момиче, което пък има и хубав стандарт, така висок на живот, веднага почваме да изливаме всякакви неща върху нея. Да, ами аз през годините изградих така самочувствие, доста уверена съм в себе си и не ми прави впечатление вече, когато някой ми остави хейт коментар. Разбира се, в Инстаграм, преди да започна с TikTok акаунта, нямах почти никакви хейт коментари, защото там споделях главно полезно съдържание, помагах на хората, но разбира се, след като станах малко по-популярна в TikTok, се започна и с хейта. На мен това наистина не ми прави впечатление, просто тези думи няма как да стигнат до мен. Не съм имала нито един случай, в който да се чувствам зле от хейт коментар, да се депресирам и така нататък. И много се радвам за което. А твоите последователи свързват ли се често с теб? Какво най-често ти казват? Да, получавала съм много съобщения. Това, което най-много ме радваше, е да получа съобщение от ученичка, която ми пише, че благодарение на моите видеа тя се е вдъхновила, започнала е да учи повече, започнала да изкарва по-високи оценки, че иска един ден да е като мен. Това за мен са най-ценните съобщения. Да, ами нека кажем, че ти не е само Rich Bitch, нали така, по скъпи хотели, хубави места, ти си много образован човек, учила си в Англия, сега преподаваш или учиш в Испания? Загътни. Завърших бакалавър в Гринвич в Лондон, там учих бизнес и маркетинг. След това се прибрах за малко в България и реших, че съм готова за ново приключение. Тук ти е ясно. Да, точно така. Бях готова за ново приключение и просто за 2 или 3 дни реших, че заминавам за Испания, Барселона.
Много харесвам Барселона, да. Още от преди 5-6 години, когато я посетих за първи път и реших, че ще уча там. Аз записах магистър, дигитален маркетинг, социални медии, дигитална трансформация, така доста интересна специалност. И вече завърших и магистъра си там. Сега преподавам в университета, в който завърших в Лондон, като всяка година имам лекции там, октомври. Другия месец заминавам за Лондон, където ще преподавам на студенти втора година по маркетинг в социалните медии. Трудно ли вече да си от другата страна на, така, на масичката? Не си вече студент, който записва, ами трябва да се изправиш пред тази голяма аудитория. Да, на мен лично ми е много трудно. Аз имам един такъв страх да говоря пред публика. Много хора не смятат, че е така, защото всеки ден съм пред камерата, но когато излезеш пред голяма публика, особено пред студенти... По-различно е. Да, имам такава сценична треска. Въпреки, че аз съм танцувала много години, 12 години танцувах народни танци и съм израснала на сцената, но все пак като изляза да говоря пред хора, по-различно. Да. А как реагират твоите последователи, т.е. твоите студенти на това, което може да са и последователи, няма нищо. Да, всъщност те биха могли да са и последователи. Как реагират те на твоята дейност в социалните мрежи? Допада ли им? Ами да, все пак те знаят какъв е замисъла за цялото това нещо, знаят, че тази стратегия е доста успешна при мен и че това всъщност е добър маркетинг и добра маркетинг стратегия, разбира се, за дори за бизнеса ми, който изобщо не е свързан с Rich Beach, но все пак за тях дори това е вдъхновяващо и мотивиращо и след лекция обикновено ми задават въпроса, нали, как и ние да постигнем същото нещо. Разбира се, аз в лекцията им давам такива съвети, но след това много често ми се задават подобни въпроси. Много хора се интересуват от това да са инфлуенсъри или блогъри, други искат да започнат собствен бизнес и да се развиват в социалните мрежи. Само при нас ли така изригваме, когато има някакъв скандал или ирония в твоя случай? Или в Лондон при твоите студенти има същото явление? Така трябва да си по-пиперлив. Да, мисля, че в България по-често се забелязва това нещо, защото аз много път съм оказвала, мисля, че стана популярна, защото това, което качвам, не се харесва от много хора. Това да имаш повече пари от някого или да имаш такъв... И да вземеш пък и да парадираш вече, край, това е... Да. И то проблема е, че те го разбират по този. Значи, за мен това, което качвам, не е чак толкова люксозен начин. Искрено се забавлявам аз, така че. Но все пак, да, в България мисля, че хейта е малко повече. Да. Абсолютно е така. Да. Ние сме си известни с това. Хубавото е, че при теб това не може да те бутне, вече си свикнала. Да, изобщо няма как. Преди години, когато тъкмо започвах в Инстаграм, влияха ми, наистина, признавам си, такива хейт коментари, чувствах се зле, започвах да си задавам въпроса добра ли съм да бъда тук, дали съм достатъчно образована, достатъчно красива и така нататък, но вече просто няма как. Аудиторията в TikTok и в Instagram различна ли е, тъй като казваш, че в Instagram споделяш и по-полезни неща, докато в TikTok повече за забавление? Да, аудиторията ми е много различна, въпреки че голяма част от аудиторията ми в Instagram не следва и в TikTok, но наистина аудиторията в Instagram е по-скоро от амбициозни момичета, които искат наистина да се развиват. Сега дори имаме такава група, която е нещо като малка общност. Всъщност не е много малка, защото вече сме 700 човека там. Всички не е малка. Започнахме преди 3 дни. Значи много добре. Всички имат един такъв хъс да се развиват, да четат, да си помагаме взаимно. Наистина тази група е за това и се радвам, че имам такава аудитория в Инстаграм. Това е като читателски клуб, както бяха преди време известни. Точно, да, но в тази група, освен на съвети за
книги, mm-hmm. препоръки, си даваме съвети буквално за абсолютно всичко. Да. Ами, на нас не се искаше да развенчаем един мит, тъй като, особено според българския народ, една успяла жена, винаги зад нея стои някой много богат мъж, който й помага. Пък ето ти си доказателство, че можеш да бъдеш успешна дама, която няма нужда от подкрепа и съответно ти предаваш и твой опит на твоите последователи. Смяташ ли, че това е така действителност и защо според теб е такова мнението на... Особено в нашия... Може ли една жена да е успяла и без шугър деди? Разбира се, че може и според мен на България по-скоро мъжете, всъщност дори жените не вярват, че една успяла жена може да постигне всичко това сама, защото в България е много често срещано жените да, всъщност не само в България, вече навсякъде е така, жените да намират за по-лесно да си имат един шугър дади, който да ги издържа, да нямат никакви цели в живота, защото наистина така е по-лесно, някой просто да ти дава. Абе не е ли скучно? Според мен е скучно, точно за това съм от другата страна на нещата и наистина това, че аз се развивам сама, че уча, опитвам се да развивам бизнес и така нататък. Точно това вдъхновява и мотивира тези момичета, които ме следват, за да последват моя пример. Казваш вече няколко пъти твоя бизнес. Нека така да влезем и в тази сфера. Кога го започна? Започна го преди една година и половина, точно в пандемията. Всъщност имам един лектор от Гринович, който наистина много се радва на този факт. Той ми беше и ментор по бизнес и той винаги ме дава за пример с това, че съм започнала бизнес по средата на пандемията и той е станал успешен. Всъщност реших да започна този бизнес, защото наистина имаше продукти, които липсваха на пазара и също така искам да изградя едно общество, както казах, и продуктите просто да са, както казвам аз, свързващата част. Да, инструменти, които да ти помагат в личностното развитие. Ми липсваха. Ти си ни донесла много хубави неща. Точно за онзи момент, когато всички си бяхме вкъщи и се чудехме какво да правим. Разкажи всичко ни сега. Всичко беше затворено. Да. Ами това са тренировъчни ластици. Ти каза, че са два различни вида. Да. Да. Късите ластици могат да се регулират. Исках да предоставя такъв продукт на жените, защото разбира се, всички сме с различни размери. Ластиците, които се продават обикновено, са с еднакъв размер, което означава, че наистина не могат да се персонализират за нуждите на всяка жена. Този ластик, когато може... правим упражнения вкъщи, това е много важно, нали? Смисъл, няма кой да ни вижда дали изпълняваме упражнението правилно, ако и самият уред, така да го наречем. Аксесуар, да, да, не аксесуар, е да, не е аксесуар. да, не пасва, прави нещата още по-трудни и сложни. Да, разбира се. Аз за това исках да имам три нива на съпротивление, за да има за начинаещи, средно напреднали и напреднали. Отделно, както казах, могат да се регулират, което ги прави още по-така персонализирани за всяка жена. За начинаещи ли си ни донесла? Тези са за средно напреднали. А дългите? Розовият е за начинаещи, това е ниво едно. С дългите ластици може да се изпълняват упражнения за цялото тяло, което е перфектно за жените, които искат да тренират вкъщи. Има много майки, които са заети, които не могат да стигнат до фитнеса. Има момичета, които са начинаещи и се притесняват да отидат в залата. Точно за тези жени, тези момичета са моите ластици. Хубавото при теб е, че ти показваш в Инстаграм профилът на твоят бранд и специфични упражнения, начини как да се нали, направи една тренировка вкъщи, така че това е добавената стойност за такива като мен, дето въобще не знам това как се ползва. Да, освен ластиците... Има една много интересна бутилка. Да, тази бутилка е с инфузер за плодове, което прави пиенето на вода много по-лесно. Може да си сложите лимончета вътре или други плодове. Също така исках бутилката да е малко по-голяма, защото
когато бях в университета, лекциите ми бяха буквално една след друга. Да. Един час нямах време да отида до магазина да си купя вода и постоянно трябваше да чакам за няколко часа, за малко почивка, за да си взема вода. От тогава си нося бутилката с мен винаги. Потвърждава, много е голяма. С каква вместимост е всъщност? 900 мл. И така може да ти стигне за повече време. Да. И това, но трябва да изпиеш 2 или 3 бутилки. Логото е много сладко. Да, това и на мен ми направи впечатление. Така има лека провокация, лека заигравка. Сама ли го измисли? Да, сама го измислих. Всъщност това фидбейк просто ми дойде така съвсем спонтанно. Тази прасковка я сложих, защото когато започнах Инстаграма си, споделях много здравословни рецепти, много тренировки, много тренировки за дупе и всички ме свързваха с тази емотиконка, с прасковката, затова я сложих в логото. И така, тя се превърна в твой собствен бранд. Да, разбира се. А продуктите ти ли ги измисляш? Как е начина на производство, така да го наречем? Да, аз измислям продуктите. Аз влагам много време и енергия в всеки продукт, защото за мен най-важното е продукта да е практичен и да влезе в употреба на момичетата, които го използват. Сега имаме идея, всъщност аз имам идея за още нови продукти, работя върху тях. Какви ще бъдат? Загътни нещо. Да, мога да издам само за следващия, който е планер. Супер. Аз сама си правя дизайн на планера. Всичко... Ами имаш още време в началото на 23-та. Да. Ще бъдат доста търсени. Да. А пак ли смяташ да е насочен към фитнес, към това как да изглеждаме добре или по-скоро... Ами планера няма да е фитнес насочен, а по-скоро ще е за всеки ден за организация на времето. Защото аз не искам фитбейк да е фитнес бранд. Това е лайфстайл бранд, което означава, че ще има различни продукти, не само свързани с фитнеса, но и с това как да се развиваш. Ще има продукти, които могат да помогнат на жените всъщност да организират времето си, да изглеждат по-добре и нататък. А можеш ли да ни издадеш каква е твоята тайна, тъй като ето ти учиш, преподаваш, поддържаш собствен бранд, инфлуенсър си. Как успяваш да съчетаеш всички тези дейности? Ти имаш време и за почивка, и за разходки, просто... Да поддържаш и визията си, да си така атрактивна. С организиране на времето. Точно за това искам да направя и планер, защото искам и други момичета да успеят по същия начин да си организират времето. Наистина е много важно всичко да се случва по график. Подкрепям. За да може да свърша всичко за деня, защото наистина понякога времето едва ми стига. Да. Понякога спя по 4-5 часа, но няма как, за да успея с всичко, просто трябва. А как се поддържаш мотивирана? Не ти ли писа понякога толкова много задължения, искам един day off да си взема и да си седя вкъщи пред телевизора? Позволяваш ли си всъщност почивка от време на време? Поне... От време на време си позволявам, но се чувствам зле, когато съм непродуктивна. В момента, в който си остана вкъщи и просто си скролвам в TikTok или Instagram, аз се чувствам зле за това, че не правя нищо за това да се развивам. Щом си започнала бранд в посредата на пандемията, това е красноречиво. Да, всъщност пандемията ми започна така, прибрах се в България от Лондон, трябваше да си пиша дипломната работа. Така че... Реши, че дипломната работа ти е малко. Да, написах я, предадох я. И след това започнах бизнеса. Просто няма как да седя и да не правя нищо. А как беше в началото? Колко време ти отне така да се развие бранда? Честно казано, бранда наистина стана успешен дори през първата седмица. Отне ми само няколко дни, за да разпродам цялата стока, всичко, което имах в наличност. И количеството изобщо не беше малко, просто моите последователи само това чакаха да пусна някакъв мой продукт и да си го купя. Имат ти доверие. Да, разбира се. А живота в Испания, в България или в Англия? Къде така предпочиташ? Ами всяка държава си има своите плюсове и минуси.
В момента се чувствам добре в Испания, все пак слънчева страна, да. Хората са много позитивни. Така близки приятни. По менталитет до нас. Да, точно горе-долу. Така. В Лондон не се чувствах много добре, там и времето е малко по-гадно, но Лондон е страхотно място за кариерно развитие, там да. Наистина може да се развиеш много, може да изкарваш много пари и наистина е страхотно място за всеки, който... А какво мислиш за България? Има ли тук почва? Така, може ли да се развием добре като инфлуенсъри, като хора, които създават собствен бизнес? Да, разбира се, че може. Има много успешни хора в България, много умни хора също. Наистина, тук има голямо поле за развитие, защото има много липси на пазара, говоря за бизнес. Да. Много продукти, които може те първа да... се продават в България. Относно развитие, наистина смятам, че също има поле за изява, дори за новите инфлуенсъри. А смяташ ли да пренесеш твоя бранд и в чужбина, в Испания или в Лондон, или да, пък и на двете места? Да, това ми е плана, но за сега се развиваме главно в България. Предстои. Да. Значи пожелаваме успех. Ами малко да те върнем на Rich Beach тематиката, тъй като ти сама казваш, че усмиваш по някакъв начин хората, които демонстрират един фалшив образ в социалните мрежи. А според теб, как може едно младо момиче да се абстрахира от това и наистина да познае кога нещо е фалшиво, за да не се комплексира, например, за да не си мисли, че тя не постига достатъчно, че не е достатъчно красива, че не е достатъчно добра в това, което прави? Ами, трудно е, честно казано. Точно за това аз съм там, за да покажа на младите момичета, че всъщност всичко, което виждат, е фалш, както да. Се казва. Наистина, дори на мен ми е трудно да разбера кога едно момиче показва наистина... стандарта си. Да, стандарта си, личния си успех, всъщност... това, което тя сама е постигнала и нали, да направя разлика с това, което някой просто ѝ е подарил и тя го показва в социалните мрежи. Трудно е да се разграничат двете неща, но наистина аз в инстаграма си не съм спряла да казвам на момичетата, че трябва да се приемат такива, каквито са, разбира се, да работят върху това, да се развиват, но просто да не се комплексират от красивите и перфектни момичета в Инстаграм и наистина да си имат едно на ум, че това може да е просто една маска, която си слагат да, за повече последователи. А при теб е важно да се свържеш с твоите последователи, така да си имате този клуб, който вече ни спомена, отколкото просто едни реклами, едно продуктово позициониране. За мен това е най-голямата грешка и това бих препоръчала на бъдещите инфлуенсъри. Не е окей да споделяш главно рекламно съдържание. Това е дразнещо за хората. Да. Всички го виждат. Вече потребителите в социалните мрежи разбират всичко. Могат веднага да разберат дали даден пост е... спонсорира или наистина е от сърце, както се казва. Много пъти ми се е случвало да препоръчвам продукти, които наистина аз харесвам. Не ми е плащано за това нещо, нямам колаборация с даден бранд, но просто наистина харесвам продуктите и ги споделям с моята аудитория и смятам, че така изградих доверие в моите последователи. Да. А това е най-важното за един инфлуенсър. А как можем да намерим баланса, тъй като да, действително е дразнещо, когато виждам един инфлуенсър, чието съдържание е чисто рекламно и няма нищо от сърце, но пък от друга страна това се превърна в един вид професия, чрез която доста хора печелят добре. Как да намерим баланса, така че хем да печелим добре, но същевременно с това да изградим доверие към аудиторията? Моята тайна за това е да споделям... всъщност да рекламирам само продукти, които аз наистина харесвам. Казвала съм го много пъти. Няма как да рекламирам продукт, който не работи и който, от който няма да са доволни последователите ми, защото така аз заставам с името си за този продукт и за този бранд. Ако
той не е полезен за хората. Те вече няма да ми вярват, няма да... Просто ми се губи автентичността по този начин. Съвсем наскоро ти направи един фурор, така с една боя за коса от малък магазин взета. И мисля, че се изкупи тая боя навсякъде. Това беше много интересно, защото на другия ден имах много важно събитие. И трябваше да се боядисам, обаче във Вълча Дръм, аз съм от Вълча Дръм, което е много малко градче, аз това казвам, че съм от село. Да. Във Вълча Дръм няма откъде да си намеря хубава професионална боя. И отидох в едно малко магазинче, казваме му парфюмерия, от едно време. И там продавах боя за коса, всъщност тази, която аз споделих след това. Боядисах се с нея. Тя струваше, мисля, че около 2,50. За моята коса, понеже е дълга, ми трябваха 2 години. Да. И качих едно видео, в което обясних как за 5 лева съм се боядисала по-добре, отколкото за не знам колко беше, 300 лева в Барселона. Поне 3 цифра на сума. Да, и беше много интересно това, че няколко месеца по-късно от тази компания се свързаха с мен, просто да ми изпратят подарък. Да ти благодаря, че си ги забелязала. Точно. Не ми е плащано за реклама. Наистина, те ми бяха опаковали един красив подарък. Вътре ми бяха сложили различни продукти. И започнаха да ме питат след това в TikTok дали може да си купя такава рич-бичко ти. Ами ето, значи бранда да се замисли в тази посока. Ами да, и другите инфлуенсери, твои колежки, да се замислят, че могат да рекламират и да печелят, както става ясно, нали, ако спуснете тази рич-бич кутия. Могат да печелят и да радват последователите си дори с такива по-евтини бюджетни продукти. Много пъти ми се е случвало да съм клиент първо на определен бранд, след което те да се свързват с мен за реклама. Да. Затова казвам, че дори да публикувам рекламен пост, той наистина от сърце, наистина продуктите ги използвам в ежедневието си и ми помагат. Така че при мен няма как да се случи това да кача рекламен пост с... Само защото е рекламен. Да, разбира се. Ти спомена преди малко за твоето родно място и ми е много любопитно да направим една съпоставка. Сега ето ще си кажат хората, такова хубаво момиче, пък да живее на село. Какъв е живота там? Какво ти допада в сравнение малък с градския град сега, живот? Нека да не обиждаме. Да, малък град. Да, защото сега ми правя грешка в TikTok, че Вълча Дръм не е село, а е град. Да. Значи аз съм от малък град, така Ботев град, пак сме горе-долу в този регион. Да, въпреки Вълча Дръм е много по-малък. Да, но... Да си кажем, че е град, не е село сега. Да, действително си е град. Но аз казвам, че живота там е като на село, защото преди години имаше много хора там. Вече те са по-големите градове. Да. Наистина, когато се прибира там, аз дори няма с какво да излезе. Да. Защото всичките ми приятелки са в големите градове или в чужбина. Но живота на село е хубав. Моите родители занимават се земеделие и животновътство. Имаме много животинки, дори... Които са TikTok звезди също. Да, точно така. Имаме също много котки, кучета, на зайчета. И когато се прибира, наистина ми е много приятно, защото се разтоварвам в този начин. И живота на село е хубав и е много спокойно там, но... Да. На този етап от живота си аз предпочитам да съм в големия град, да се срещам постоянно с нови хора. Това е единственото нещо, което ми липсваше, когато живеех в България, преди да замина за Испания, защото аз бях тук за една година и половина и вече накрая не издържах, просто защото нямах социален живот, не се запознавах с нови хора. Наистина за мен това е много важно или поне сега. След години бих се прибрала в България. Но за сега искам да кажа. А как, разкажи ни, как преминава един твой ден, когато си във Вълча Дръм? Когато съм във Вълча Дръм, сега работя почти през целия ден, защото аз все пак работя онлайн. Но когато свърша с работата, помагам на майка ми в фермата или... Прекарам си готино всички тия животинки там. Да, точно. Тя ме води във фермата, показва ми разни неща. Даже наскоро ме научи как да доя крава. Получава ли ти се? Да, още от първия път.
Значи ще чакаме един рилс с инструкции. А да, то има, нямаше ли нещо подобно? Ами, имаше нещо подобно. Имаше видео, просто както да. Играта, но може да има и с инструкции. Сега, наистина мисля да... Еми, ако ни се наложи, да знаем. Да, точно. Подготвям се. Социалният кръг за теб е важен, както каза. Лесно ли намери приятели в Испания, преди това в Лондон? Да, аз нямам никакъв проблем с това. Аз съм така много социален човек, екстроверт и много бързо си намирам приятели. Никога не съм имала проблем с това да излезне да се запозная с много хора. Една интересна случка. Когато пристигнах в Барселона, в 7 часа сутринта с целия си багаж, седнах в едно кафе, понеже трябваше да чакам с квартирантката ми да приключи с тренировката си. Бъдещата или вече се познавахте? Не се познавахме изобщо. Седнах на кафе, аз не бях спала предишната вечер, даже записвах влог тогава. И буквално за първите 5 минути аз вече се бях намерила приятели, които се съдяха на следната маса и същата вечер излязох с тях на дискотека, на вечеря. Приятели ли са до днес? Да. Ето, чудесно. Вече при мен много лесно се получава. Дори в Барселона за един месец познавах повече хора, отколкото в Лондон за 3 години. Да. В Лондон бях малко по-затворена, не излизах толкова много и това е единственото нещо, за което съжалявам, защото можех да се запозная с повече хора, да имам повече приятели оттам. И така, но учим се от грешките си. А остава ли ти време да пътуваш, да почиваш, да познаваш нови места или винаги е по работа? Така да се каже, да ходиш на почивка в истинския смисъл на думата. Аз винаги работя, дори това, което правя, нали, за Инстаграм, за ТикТок, също е работа, въпреки че за мен е вече начин на живот и просто хоби. Пътувам много често по работа, но успявам, разбира се, да посещавам нови места, като на почивка, да се наслаждавам на почивката. Но винаги така един статив и готова да се снимаш. Сега през октомври ми предстоят две пътувания. Между другото, с квартирантката ми също е инфлуенсърка, тя не е българка, но много си помагаме двете. Защото се снимам... Тя преди теб ли беше или чрез комуникацията с теб реши да се занимава? Не, преди мен. Тя е от Полша, нейните последователи са от Полша, са от България главно и така наистина много си помагаме, дори с съвети или както казах, излизаме, някой ден решаваме, че трябва да излезем... Да се снима съдържание. Точно, да, излизаме заедно, помагаме си и сега ни предстоят три пътувания заедно, където също ще заснемаме съдържание. За къде ще пътувате? Първо в Лондон. Всъщност аз отивам там по работа, нали, за лекциите, но тя ще се присъедини след това и няколко дни ще я заведа из Лондон и пак ще работя, разбира се, но за нас това е нещо нормално. След това имаме пътуване до Париж. Супер. И след това също не знаем. Най-вероятно. Където ви отведе. О, ми страхотно. Значи, ако отидеш в Ню Йорк, си запазваме правото да дойдеш да ни разкажеш. Да, точно днес това обсъждахме. Дали искаме за Нова година да сме на студено, в Ню Йорк, да сме много студено. Или на толкова в Дубай. И все още не сме решили. Макар че ми се иска да ни разкажеш за Америка, но отидете така на топличко. Да, съм пътувала в Дубай вече. И много ми хареса там. Доста популярна дестинация, особено в последните години. Да. Какво най-много те впечатли там? Ами, хареса ми това, че има много млади хора, които са там, за да се развиват. Между другото, много от моите приятели отидоха да живеят в Дубай, просто защото или започват бизнес там, или отиват по работа и наистина са много щастливи там, развиват се и така. Всъщност за това искам да отида в Дубай, за да се видя с тях. Някои от тях са от Лондон, някои от Шанхай и така просто с всички ще се... Не се ли изкушаваш там да намериш някой шейх и... Да, ти искаш, ти да си главната действаща фигура. Ами, твоите пътувания всъщност се срещат с много хора. С какви националности най-много общуваш? Аз имам приятели от целия свят, защото съм пътувала много. В Япония имах главно приятели от Америка, които постоянно ме канят да отидат в Америка.
В Шанхай от целия свят. Буквално те, след като се случи всичко с пандемията, да, някои се върнаха по държавите си в Европа. Имам приятели от Русия, Украина, Полша. След пандемията. Там и други катаклизми ги подхванаха. Да, точно. Честно казано, общувам с хора от всякакви държави. Даже най-малко с българи в чужбина. Повечето ми приятели са от Германия, от Полша, Италия, Испания в момента. А как реагират те, като им кажеш, че си българка? Знаят ли така за нас повече от просто къде се намираме? Много от тях не знаят нищо за България. Особено приятелите ми от Америка, да, те изобщо не знаеха, че съществува такава държава. Предполагах. Питали са ме къде в Африка се намира България. Да, наистина за Африка и така в TikTok има много такива клипчета. Mm-hmm. Това знаме на коя държава е, или да, столицата на тази държава. Mm-hmm. Защо си мисля, че сме в Африка? Аз не мога да си обясня. Може би всичко, което не знаят, го слагат в Африка. Точно, да. Но имам много приятели, които ми казват, аз съм ходил в България, в Слънчев бряг. Разбира се. Това е, вече го знам. В момента, в който ми кажат, че са ходили в България, знам, че са ходили. Обаче всички имат много добро мнение за България, mm-hmm, за българите. Yeah. Много хора ми казват, имам много добър приятел или приятелка от България, не си yeah, много харесват българите. Не съм имала случай на дискриминация yeah, сега. Така че... Ами все по-хубави и успешни хора започнаха да ни представляват в чужбина като теб, а не така познатите джипчи и хора с по-нисък занимания. Да. Въпреки че в Лондон съм чувала такива коментари за българите. Чувала съм и от мои приятелки, които наистина са успешни, интелигентни момичета, че са ги подценявали заради славата, която са носили българите. Ами всъщност сме чували за отношението на англичаните към българите, но на мен ми е много интересно да ни разкажеш малко за испанците. Действително казват, че те са много близки по нрав с нас. Твоето впечатление какво е от тях? Да, наистина много си приличат. С българи менталитета е горе-долу като българския. Те са много спокойни. В началото, когато отидох там, бях толкова... просто исках всичко да се случва на момента. Аз така съм свикнала динамичния начин да живота в Лондон, дори в България е така. Да. И те постоянно ми казваха спокойно се, има време за всичко. Всичко ще се случи както искаш. Наистина те са изключително спокойни и лежерни. Да. През целия ден има хора по кафетата. Те обичат да си почиват. А това те повече те дразни или повече ти допада? Ами, на мен ми допада до някаква степен, но виждам как ми влияе на продуктивността. Наистина, понякога усещам как не съм достатъчно продуктивна. Не мога да кажа, че ставам по-мързелива, да, но наистина ставам като тях, така. Лежерна, спокойна. Да, и това наистина не ми допада. С всички тези задачи, които имаш. Да. Дори с моята приятелка, за която ви споменах, с нея вече започваме да го усещаме това нещо. Затова започнахме да излизаме през деня в такива кафета, в които всъщност ходят хора, за да работят. Да. Защото там имаме малко повече мотивация да работим и да си вършим всички задачки. Плануваш ли пак да сменяш държавата? Честно казвам, не знам все още. Като цяло аз винаги съм готова за ново приключение. Където те отвее вятъра. Да, но за сега ми харесва в Испания и затова сега всъщност се връщам. Там, въпреки че съм завършила вече образованието си, но ще видим. Нищо не се знае при мен. Приятели от цял свят, а за мъж? Имаш ли народност или нация, която така искаш? Оттам искам да е мъжа ми. Аз имах една такава шега в TikTok за италианците, че ще се намеря мъж италианец, но разбира се, това не пита. Да. В момента нямам приятел, но кой знае? Откъдето иде. Да, откъдето иде. Разбрахме се без шейхове. Да, без шейхове. Как мислиш, какъв би бил твоя мъж?
Трябва ли да те подкрепя задължително в инфлуенсърството? Би ли бил и той инфлуенсър според теб? Или пък каквото дойде? Аз предпочитам мъже, които не са инфлуенсъри. За мен най- малко по-сериозна работа. Да, разбира се. Аз предпочитам... пак. За мен е важно мъжа да е амбициозен и да се разбираме. Наистина, аз не съм от момичетата, които искат да си намерят мъж с много пари. За мен по-важно е той да има този хъс или тази амбиция да направи нещо в живота си. Разбира се, аз съм забелязала, че се разбирам по-добре с мъже, които има собствен бизнес или работят върху това да започнат собствен бизнес, защото аз също съм такава, аз съм предприемач и наистина се разбираме по-добре с тях, но наистина за мен парите не са важни. По-важно е да има тази амбиция да се развива, защото аз разбира няма се. Как да съм с мъж, който не прави нищо, лежи по цял ден. Да. Не искам аз да съм доминираща. Силния фактор. Да. И просто аз се чувствам зле, когато знам, че аз работя по цял ден, а той не прави нищо. Да. Просто абсурд, няма как да съм такъв мъж. Много твои колеги от TikTok така вече навлязоха в реалити предаванията по телевизията и в MasterChef имаше представителство, сега във фермата и в Игри на волята. Ти замислила ли си се да се впуснеш и в такова предизвикателство? Да станеш реалити звезда. Честно казано, не. Не ми допадат много. Харесвам тези предавания, но не смятам, че аз бих искала да участвам в тях. От 2 или 3 години насам забелязвам, че във всяко едно предаване имам някой приятел или познат. Да. Инфлуенсъри започнаха много да участват в такива предавания. Аз вече от няколко месеца го казвам това, че ако има фермер търси жена, ще си от него, но... Ами за жалост спряха го. Да. Аз вчера мислех да пусна едно стори в Инстаграм и да тагна... Да. Това е добра идея. Дай им така малко храна за размисъл за пролетния сезон. Да се замислят, да. Да. Може би това е единственото предаване, в което бих участвала. Просто защото мисля, че ще... Да, със сигурност. То беше толкова отдавна, че аз дори не си спомням вече формата, как точно се развиваше. Да, 2015-та да. Беше. Но това е единственото, което бих се включила. Да. Но като за идеята, за забавлението или наистина смяташ, че в такъв формат можеш да срещнеш пък и някой човек, който да си допадне? Не знам, честно казано, възможно е, но разбира се, може и да не се случи такова нещо, но мен просто ми харесва самата идея на предаване. Да. Както и фермата. Аз все пак в TikTok съм Rich Bitch и фермата. Ами няма как да не те питаме, като се заговорихме за реалити формата и какво ти е мнението за едно реалити, което доста нашумя напоследък, Ергенът. За Ергенът, аз не бих се включила там, имах много такива въпроси. Хареса ми предаването, аз го гледах, защото също момичета, които познавам в това реалити, и просто ми беше интересно да видя как ще се развие, но не знам, аз не бих се включила, не е моето, да. Не се виждаш в такава среда. Нищо, да, може да те очакваме с някоя друга ферма, в някой друг издание на фермата. Да. Смятам, че има какво да им покажеш там, не са ти далечни тези дейности, да, които... Сега една мацка там пита къде е коша за пране в вилата. Така ли? Интересно. Така че мислиш, че може да им покажеш как стоят нещата. Да, да. Аз между другото не го гледам, но сега мислям да започна да гледам новия сезон. Има потенциал. Да видя, интересно е. Сега и мен ме заинтригува с този кош за пране и аз се заинтригува, ако да взема да го пусна до вечера. Много ти благодарим, че ни беше на гости и че ни донесе такива прекрасни подаръци, които така да ни нахъсат малко да влезем във форма, въпреки че лятото си отмина. Ами няма значение, трябва да се поддържаме и през другото време от годината.
Аз ви благодаря за поканата. Много ми беше приятно да си говорим. И на нас. И не забравяйте, че не всичко, което виждаме в интернет и социалните мрежи е истина, защото нашата гостенка е толкова прекрасна и лъчезарна. Не, че Рич Бич, нали, не е лъчезарна и прекрасна дама, но много повече от това, което показва в социалните мрежи. И се надяваме да сме ви вдъхновили с една млада, успешна дама и вие да тръгнете по този път. Ние се надяваме да сабскрайбнете, да натиснете камбанката и да ударите по един лайк. Не забравяйте, че имаме и инстаграм профили на PKBG и Жените.BG, а Жените.BG са и в TikTok, така че ще се радваме да ни последвате. Чао и до скоро!